Добре дошли във втори епизод на Dead Rivals. Трябва да си продължим прогреса в играта. Към аз. Аре дай да сменя сървъра. По-бързичко, моля. Много ми се играе, не знам защо съм се заребял по някаква игра от толкова време. Отново влизаме с Арин Хардовицата. Тежко. И добре, влизаме да играем. Не съм пипал нищо, играх с Мърка и преди малко ма се отказах. Не, че съм се отказал да играя, просто исках да снимам клип. И ето ни с Арина. Колко му нищо ще ни се падне тук. Всички материали в момента са важни. Добре, че не знам все още за какво се използва. Така. Супер. Натам трябва да говорим с Морси, който е интересно. За пръв път го виждам тук. Поне с Мърка аз не трябваше да говоря с него. Така. Чайте, че пуснах това Vision. Така, станахме пето ниво. Добре. Сега правим workshop-а. Връщаме. Крафтинг. Уха, бата. Яко бата ще има сега. Това е ухата на отпусната бата. Bomberjack. Колко? You can change after the selection. You want to select this reward. You cannot. Здраве, джамове. Джамове. Чакайте сега някак да видим. Collect. Craft a weapon. И congratulations. Супер. Крафтинг. Чакайте сега да направим един хубав пайп филтър. Уха, много по-хубав нашия. Така, за дрехи можем да си направим малко броня. Колко ще е? 2000? Куп. Ръкавички, а не, на коленки, извинявам се. И... Много добре, много добре. Сега ръкавички. На лакъцници бяха, не на лакъцници. На лакъцници бяха, това са на лакътници. Това са такива за краката, които са. Еми, че страхотно върви за сега. Накъде сме? На сам. Трябва да говорим си кой си. Така. Така. Като е. Нямаме пари. Няма да даваме пари. Сори. Сме си напълно free to play пичуи. Чите са. Добре. Продължавам напред. Смело. Скилс. Скилове 5. 5. Всичко иска 5 или. Значи не сме 5 или. Значи не иска 5 или. Окей. Здрасти, бро. Значи трябва да пак Парквил. Оя. Тежко. И, ето ни и в парк. Та, сега сме с бата и с... Чайте, сега трябва да говорим с Джим Грин. Това да. Здрасти, бро.
Така. Здрасти. Няма проблеми, бе. Значи... Трябва... Да. Бум. Бум. Трябва да спасим този пич. Няколко такива трябва да спасим. Не видях точно колко. Но са 3. 3 супер. Това е малко странно. В смисъл да си презареждаме ключа на оръжието, което е мелеват. Така. Бе, пич. Стая гора, защото съмри иначе. Сме 6 стрелял. Yes. Тей, на къде сме сега? Ко трябва да убием? Сам сме. Трябва да избием всички зомбита. В това. Ето тук всички зомбита трябва да бъдат убити. Те са ми бухалката всъщност. Че ние не сме... Бухалката биле. Вау, по 2000 вкарване с тази... чай, чупър. Бум. Тум. Ама тежко бухалка, байна. Тежко бухалка. Вай. Много зомбита. Топич за мена. Ко думкаш? Не дей да думкаш, хората спът се. Fuck Walkspike. Сещам се сета тук и трябва да взимаме ето такива. Колко точно трябваше да взимаме, не се сещам. Но всичкото те или иначе трябва да се отберете ичи. Не всичко. Просто докато не запълни това за мисията. Това заменава. Хоп. Опа. Така. Добре. What? Ега ти изплаша, бата. Трипъл кюля. Майковата с бухалка. Така, на къде сме сега? Още една ли? Къде са бил скрил? Извинявам се. Тата с колко бонус да имидж имаш. Яра. Окей, нямаш проблем. Бум, паргио. Мри, тежко. Колко са много. Пак Walkspike. Не. Чакайте, 33. Ето, много ясно, че. Дай го. Think for... Ре. Нямаш проблем. Кое трябва? Ще бием тежко зомбита днеска. Давайте. Самата личината, мисля, че точно това същита. Окей. Това не си проми скила на него. Колко ще му набием с бухалка. Добре, 8 до 8. Мърка ми почти 19. Продължавам да се развивам така. Ще настигна много бързо мърка. Той било изи да си броуър. Фак. Той не знам как се спира. Пак натискаме на шелтера. Без да искаме. Извинявам се за което. Но пак поне ще видим това, което не свети отнедителна. Какво е? Това е хубавото на играта, че може да връщате когато пожелаете. Не трябва да почвате от начало после. Чайте да си докрафтим гера. Това пич. И... колко? 1010 или нещо. Влезли. И това с обувките ни колко са? 200. 268. Колко пак ли? Защо трябва да питат и... Значи, да видим. Веста ми как ще... Не.
Инвест, значи ще поне 2700. Ева. Аха, equipment. Значи сега можем да си апгрейднем бухалката иска. Бухалката. What? Бухалката искам да си апгрейдна. Фюз. Тежко батона. Ей го е. 3000 бухалка. Найс ми. Тук какво му е? Опа, не бе. Може да се пълне честа. Заби игра, не. Много се извинявам. Това е. Сега довършвам тази мисия и би трябвало да спирам клипа, за да го обработим. Накъде бяхме сега? Че тя сменим на бухалката, че тя помощна от това, което имахме като в начало. Да, тичай Рейнхард, тичай дебел. Да, Смит с гараж. Значи ние сме в гаража на Смит. Джонсън, как се е, бро? Така. Kill the Raider Nerd. Накъде сме? Охо, тия ли трябва бия? Бум. Бум. Теш. Тежко ще ги преплесне. Ще натисна. Оцеля. Ама. Па без да искаме убих. Съпорт на смисията тече. Семита. Какво ще ма запухаш с този гачен ключ? Бери. Накъде сме сега? Репорт to Джонсън. Ела бе, Джонсън е бе. Някой изстреля зад нас. Добре. Ти ли ма... What? Тежко преплясваме с бухалката. Ела тук не ми бега. То са само уби. Ага. Джим. Здрасти, Джим. Добре дошъл, братко. И това е този път. Стравяла ми до шелтъра и тогава спирам клипа. И така. И плащия за този клип, дами и господа. Благодаря, че гледахте. Лайк и сабскрайб. И ще се видим в следващия.